Кого ще видим сега на сцената? Тази вечер те са подготвили една специална песен, посветена на едни специални хора. Едно парче на One Republic и Timbaland. Посрещнете Ангел и Моисей. Това, което вие правите, според мен това може да е експорт за България, за целия свят и да станете световно известни. Всичко беше перфектно. Участието си в това състезание продължава и Ангел и Моисей! Много хора казват, има нещо във вас, светите по някакъв начин, различни сте. Ние смятаме, че цялото това нещо се дължи на Бог и на нашата вяра, защото тя е тази, която ни крепи. Молим се всеки път преди лайв. Просто сядаме там на пейчицата горе, молиме се и това ни дава страшна увереност и сила. И знаем, че има толкова много вярващи хора и нашите семейства и много силни приятели, които са за нас и това не крепи. Двамата ще пеят една много красива песен, която аз самата не съм я чувала в такъв вариант до момента, така че ми е любопитно как ще я направят. Винаги свириме бързи, динамични парчета. Сега ще покажем нещо различно. Ангел и Моисей трябва много сериозно да си помислят за интонацията, още за пеенето си, защото там има проблемът, те друг проблем нямат. Това, което ще видите и ще чуете до вечера, ще бъде на едно ново ниво. Очаквайте. Дами и господа, Ангел и Моисей. Tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, didn't think I'll turn around. And I say, hey, and it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Take a fall, take a shot from you. I need you like a heart needs a beat, but it's nothing new. Hey, I love to be the fire in. Now it's turning blue. And you say, sorry like an angel, ever let me think was you. I'm afraid that it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. It's too late. Whoa, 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 whoa. I said it's too late to apologize. It's too late. I said it's too late to apologize. Чувам вашите силни аплодисменти за Ангел и Моисей! Уважаеми съди, очакваме мнението ви за това изпълнение. Момчета, много, много ми накарахте да се гордея с вас, защото днес изобщо няма нищо общо с предишното представяне.
Страхотно изпълнихте това парче, развихте го динамически, просто жестоко. Поздравления на Поли. Поли най-вече. Страхотният аранжимент на 4 акорда само на Поли. Страхотно. Обичаме да знаеш. И аз. Много се радвам, че днес видяхме точно тази светлина от вас и че Поли имала тази идея по този начин да се представите. Защото е ясно, че вие правите страхотно шоу. Днес видяхме, че можете и да пеете. И тази лирика, която донесохте на сцената, оправда малките интонационни неточности. За мен вашето изпълнение беше едно от най-силните, които сме виждали до сега. Браво! Това е изключително трудна за пеене песен. И аз съжалявам, че се повтарям, но и на вас ви завиждам, защото наистина я изпяхте много добре. Благодаря. Мога само да ви поздравя. Си. Много сте добри. Аз пък искам само да си ги прегърна и нищо друго няма да им казвам. Браво, момчета. Много се ги обичам, браво. Браво. За да гласувате за Ангел и Мойсей, изпратете SMS на кратък номер 17402 за трите мобилни оператора. Не забравяйте, че това е единственият начин да гарантирате оставането им в най-бляскавото музикално състезание на България. Момчета, пожелавам ви успех!